Здравейте, приятели! Крумов посреща Бероев в още един мач от българското първенство. В последния кръг и двата тима загубиха. Крумов съвсем логично, прогнозирах. Нямаше никаква дилема тук на Герена. 0 на 3. А, поживо поздраво се прибират хората си на, на Рибарски. А на беро загубиват около ти в Пловдив. По принцип, и двата отбора, ще ви кажа аз какво мисля за, за представянето им този сезон. През този сезон и двата отбора Мислено, по принцип, някакси според мен те не го казват, но, но тяхната цел е да останат в групата. И според мен, без да имам нищо, нищо против и двата клуба, напротив, те знаят, че имат добрия потенциал да го направят. Защото и от град и от Беро има доста по-слаби отбори. И те полека-лека -лека ще се откроят доста по-слаби отбори, имам предвид, които биха били основни кандидати за изпадане. Говоря за Хебър, говоря за Боте Враца, говоря дори за Локо София, въпреки епизодичните добри прояви, говоря за Септември и още няколко отбора. Така че особено пък за град, които имат финансова стабилност, а това е много важно, в Бероя не знам. В Бероя всеки ден може да се случи нещо странно. Както пишат един футболист краде боб от а, магазина, а, нямат пари да си платят, в другия момент а, правят а, добри резултати на терена. Там, честно казано, не мога да им е фана края. Милиони чужденци се превъртат постоянно, но както и да е, това си е тяхна политика. А, така че, според мен, и град и Берое, Биха се радвали на нещо като касиране 8, 10, 11 място, защото според мен за повече няма да имат сили. Кругов град едва ли ще повтори това добро представяне от миналия сезон, защото този път, този сезон според мен поне има малко. Не малко е няколко отбора, които може би в края на, на сезона ще се наредят преди крумовград в крайното класиране. Тук е 1 хикс и под 2,5 гола а, на а, базата, Николай. А, мисля си, че беше на базата в Коматево. Исках а, да а, използвам а, псевдонима Старика, мисля, че се казваше. Николай Штерев Старика точно така. Енохикс и под 2,5 гола в двубоя Крумовград Бероя. Лас Палмас посреща Севиля в матч от Испанската лига. Първи кръг а, Лас Палмас а, направи. По-скоро по-добра първа част от сезона. До някъде Лас Палма завърши много добре. След това имаше една серия, много дълга серия без победа. Накрая Лас Палма Саха да влезе в а, една група голяма, която се опасяваше. Имаше опасения, дали ще остане в елита, но в крайна сметка на точки в по началната фаза на шампионата се оказаха достатъчни за отбора и той остава и този сезон в елита. Севиля, каквото и да кажа за този отбор, ще бъде... Ще бъде малко или недостатъчно, защото Сивиля за втори, не за втори, за пореден път разочарова, и ако някой от предишните сезони спасяваше а, сезоните с а, добро представяне в а, европейските турнири, през изминалия сезон това не бе така. А, в този мач ще играе овър на 2,5 гола, който пристига с коефициент почти 2,20. Явно и двата отбора хич не са любимци на букмекерите, що се отнася до вкарване на голове. Нека да видим, аз пък а, мисля си, че ще има голове днес петък се открива новия сезон на Френската лига, но всичко си е както си го знаем. ПСЖ шампион. Uh, единствената разлика в ПСЖ е, че след доста години, uh, може би някой ще напише, започва нова ера и аз така съм го написал честно казано, макар че какво означава нова ера след Килия на МБП имам предвид. Uh, нова ера може да, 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 да говорим, когато Раул напусна Реал Мадрид, нова ера може да говорим, когато Меси напусна Барселона, Роналдо напусна също Реал, Тоти напусна Рома uh, и доста така нататък, Джерард напусна Ливърпул... По... Но ера Килиан, МБП и ПСЖ, първо, Пари Сен-Жермен никога няма да стане като тези големи кулове, колкото и богат да е, колкото и да, да привличат звезди. ПСЖ няма да, няма да придобие Орео, успехите, още това, което представляват Барселона, Реал, Майно Юнайтед, Арсенал, Байер Мюнхен, Ливърпул, кой да изброя още, Интер, Милан, Ювентус и така нататък, ПСЖ просто ще бъде един проект, както а, обичаме да казваме. Сега гостуване на Люавър, над 3,5 гола игра за коефициент, над 2,50, доста е завишенто коефициента. Аз смятам, че още на старта ще имам много попадения. Люавър едва се спаси в миналия сезон, но пък а, хората от Люавър още един сезон ще се наслаждават на елите френски футбол. Селта срещу Алавеса на старта на Испанската Ла Лига, матч от програмата в петък, Uh, може би не толкова интересен двубой с със оглед състоянието на двата отбора от последните няколко сезона. Uh, селта uh, като че ли имаше повече проблеми около това дали ще остане, но в крайна сметка с uh, последните доста добри матчове в края на сезона uh, Селта от Вило всъщност нямаше, нямаше, особени проблеми да запази елитния си статут. А Вавес пък завърши на 10-то място, като че ли спокойно оставя не, Общо взето отбори, които кретат, гравитират около средата и в по-долната част на класирането, нищо кой знае колко нещо запомнящо се да са направили през миналия сезон. По-скоро безлични такива, честно казано. нищо не мога да откроя като запомнящо се от тяхна страна. Тук ще играя гол-гол, коефициента много ми харесва. то е около 1,90. Така че не стартираме с голове Спартак Варна посреща Арда в нашата родна мила картинка българското първенство тук ми се искам да поговоря малко повече за Спартак Варна защото усещам някои мои колеги така по приятелска линия започнаха веднага да да правят Спартак Варна шампион едва ли не а, Томаш работил добре, Мирчев така нататък, супер, армейци, окей. Обаче Спартак върне от тези отбори, които могат да бият ССК, Блески, Удогорец, всеки един отбор, само, че Спартак Варна а, няма менталитета на, на тези отбори и той много трудно през годините би, би се променил. А, не ме разбирате погрешно, нямам абсолютно нищо против Спартак Варна, разбира се, нека да си успяват хората колкото искат, но те са единични фойерверки. Тоест Спартак Варна трудно би победил някои от по-силните отбори да задържи нивото. Това вече е работа, а, нещо което приедно прави Черно Уре защото Черно море може да прави примерно много равенства да играе грозен футбол, да играе защитен футбол дефазивен, какъвто искате но Черно море върви по една, а, по една права линия без да, без да прави спадове защото какво направи Спартак Варна? Разкости ЦСК, след това бе а, обезличен тотално от Загорчич и Славия Славия, която в последните години а, е едва не изпада крета в първенството ако някой ми каже някой отличителен матч на Славия ще го похваля и тук Спартак, Варна, видяхте какво се получи. Да, може да бие ЦСК, може да било редабилодогорец, но са така, на големи, на, на големи амплитуди. Това трябва да промени Александър Томаш със своя професорски винаги изказване, с много така, много сърце, душа, там емоции, нали? Той обича доста да говори. Нищо лошо, нищо лошо за този треньор, но много трудно се променя настройката на тези футболисти. Uh, много трудно е по принцип въобще за такива клубове да се очаква нещо, uh, нещо подобно, както казах за Черно море, защото Черно море е една постоянна величина. Е, ето това трябва да се постигне и това е много години работа, защото Илян Илиев е майстор на, на, това нещо. На Черно море винаги може да бъде трети, четвърти, пети. Трети, пети. Uh, той няма да бие в един мач 5 на 0, в другия мач да загуби с 0 на 5. Аз такива неща, примерно при Черно море, не съм виждал. А, uh, може би до някъде това е около мотив и до някъде. Къде Ботев, макар че Ботев винаги имаше смяна на собственост, така нататък. Винаги турбулентни неща се случват в полиските отбори, но Черноволе е наистина пример за а, постоянство. А, тук ще игра Хикс на по времето, отклоних се малко повече, но исках да, да поговоря малко за Спартак-Варна. Тук ще игра Хикс на по времето във Варна между Спартак-Ярда. и Арна. Един срещу друг си справя Томаш срещу Александър Тунчев. Нека да видим. По принцип Томаш би трябвало да е доста по-опитният треньор, но тук със сигурност не очаквам лесна победа за варненските соколи днешната права колонка съм събрал три двобоя. Започвам с матча от един от много ранните етапи в турнира за купата на Германия Ум срещу Байер Мюнхен. Реално това ще бъде дебюта официалния на новия треньор на баварците Венсан Компани, след като в Байер на така турбулентен сезон през миналия, сдадоха титлата в полза на Левер Кузен и то доста полезнено, защото Левер Кузен направо издуха всяка конкуренция с сезон без загуба. Леверкузен реално а, разнищи на пух и прах Бар Мюхен през сезона. Дали Леверкузен беше силен, дали Бар направи твърде много грешки, това няма никакво значение, защото в крайна сметка Леверкузен остава в историята за своите постижения, със своите спомняте си колко там 50 няколко мача поредни без загуба, което а, винаги ще се помни. Та да, тук, между Улм и Бар Мюнхен на 3,5 гола, Улм само да отбележа, миналия сезон беше в трета лига. В третото ниво на, на германския футбол. А сега влезе във втора Бундеслига. В първите си два мача обаче отборът допусна две поражения. Още му е трудно явно да свикне с по-високото ниво. Но сега със сигурност би било празник, защото он посреща Баернското турнира за Купата на Германия. Продължавам нататък. Лингби срещу Миттиланд мач от а, елитната на Дания. Тук играе голове. Въпреки че Лингби в последните си две домакинства малко странно загуби 0-2. А, а в гостуванията си направи по един на един, т.е. не успява да отбележи в къщи, вкара навън, а, но тук пък разчитам, а, вече време е да вкара пред своя публика. И последният трети матч е между Университета Крайова и Горя Бозал. това е двубой от румънския елита, тук играе единица в полза на домакините. Успех!